сега имам нужда от 4 човека, с чиято помощ ще се опитам да ви покажа нещо, което всеки един от нас е полезен да знае. Да разгадавате кога се опитват да ви лъжат. Нека ви е кой иска от вас. Та, няма говорка с никой от вас, нека дигне ръка, че ето заповяде. Аплодисменти за първи участник. Моля, вдигнете ръка, има ли желаещи? Там виждаме заедно отново е желаещ, заповяде. Той е магиосник, после ще се запознаете с него. Един от най-добрите български магиосници на днешното време. Аплодисменти за Заен. Заповяде. Хайде, други. Ето там на задния ред. Има един доста брадясъл господин, който желая да дойде на сцената. Заповяде. Аплодисменти за Коцето. И още един, още един. Хайде, ръце. Константин, посочи един. Това момче. Заповядайте. Не, заповядайте. Ето това момче с черното, как се казвате? Приятно ми е, Дарвин. Чудесно, това артистичен псевдоним ли е? Не ли? Страхотно, значи ми колеги. Добре, само с колечка. Сега, дай ми господа. Ще направим нещо, което на мен лично е доста интересно, защото има и практическа стойност. Заповядай една визитка. Обърнете ги обратно, защото на гърба на визитките ще рисувате. Ето ви по едно маркерче. Може да го отворите, да се подготвите. Ще ви дам, след като сте готови, ще ви дам 10 секунди да нарисувате нещо, което може да не е твърде сложно като Пикасо, защото 10 секунди няма да ви стигне, но да не е просто, примерно, само една линия. Някакъв предмет, без значение, цвете, къща, дърво, сърце, каквото пожелаете. И тъй като често се случва двама души да имат едно и също, по един и същи начин да мислите, да нарисуват еднакви обекти, сложете им някакъв знак, който все пак да разпознаете, че това е примерно точно вашето цвете, а не на някой друг. Но естествено не пишете името си, защото така ще стане много лесно. Така, дами господа, готови ли сте? Моля, нарисувайте нещо, имате 10 секунди за това. 10, 9, хайде заедно, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Моля, обърнете визитките на обратно, за да не видя, когато се обърна към вас, да не видя какво сте нарисували. Готови ли сте? Да. Моля, подайте всички визитки към Дарвин. Дарвин, моля да разбъркаш визитките, нека никой се още да не ги гледа. Маркерите може да ги съберем. Благодаря. Сега, само секундичка. Тъй като избери една от визитките, без да гледаме. За сега тя няма да ни трябва. Ще я махнем. Сега, ще направим експеримента, представлява следното нещо. Моля, подай ми една от визитките. Ще показвам на всеки един от... Нека видим какво е това. Може би е... Таралеж, който е седнал върху слънце или нещо такова. Ще показвам визитката на всеки един от тях и ще питам един и същи въпрос. Това ли е твоята рисунка? Всички вие трябва да ми отговаряте не. Опитайте се да не се издавате по никакъв начин, а отговаряте ми с не. Така рано или късно ще попадна на този, който ще ме излъжи. Аз ще се опитам чрез различни реакции, които издава с тялото си или гласа си. Ще се опитам да позная всъщност, че това е човекът, който в случая лъжа. Това ли е твоята рисунка? Не. Това ли е твоята рисунка? Не. Това ли е твоята рисунка? Това ли е твоята рисунка? Не. Имате ли някакви предположения? Защото, знаете ли, когато човек лъже, доста се издава, започва да се поти, започва да се притеснява. И мисля, че Константин е точно човекът, който нарисува това. Да? Да. Моля, аплодисменти за него. Сега, за следващия кръг на тази игра, ще ви задавам същия въпрос, но искам да не ми отговаряте на глас. Искам само в съзнанието да ми кажете не. И аз ще се опитам да го разчита. Но тъй като съзнанието на човек е малко по-сложно нещо, ще трябва да подсиля тази реакция и ще използвам пари. Когато има, тъй като работя в казино, когато има пари и залог, винаги хората
как да кажа, ескалират техните реакции и по-лесно може да бъдат възприети. Моля една от следващите визитки да надеш, която прецениш. Нека видим каква е тя. Това или е туп, или е стрелка. Не знам. Започвам по същия начин. Да задавам въпроса. Не отговаряй само в съзнанието си, отговаряйте с не. А ако успеете да ме заблудите, тези 10 лева са за вас. Това е залог. Това ли е твоята картинка? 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 Дами и господа, това, което долових е, че този труп стрелка е на Дарвин. Да? Да. Моля да изпълните за него, да се изпълните с партия. Остава една визитка, която ще се опитам да усетя на кого е само чрез неговата енергия. Има теория, която твърди, че когато се докоснем до даден предмет, ние оставяме частичка от своята енергия върху него. А още повече, че тази визитка има рисунка, която е нещо лично за всеки един от нас, така че ще се опитам да доловя точно тази енергия. Моля, заем лявата си ръка постави. Така. Сега покрие с дясната. Да? Затвори очи. Искам да си мислиш за това, което се нарисува. Естествено, опитай се да го нарисуваш отново. В съзнанието си. Добре, благодаря. Добре, благодаря. Велис. Добре. Моля лявата ръка на Велис. Постави дясната отгоре. Може ли да вземем ето тук? Затвори очи, Велис. Представи си това, което си нарисувал. Представи си, че отново се опиташ да го присъздадеш върху визитката, която е в ръката. Мисля, че усещам нещо. Отвори очи. Смятам, че това е твоята картинка. Какво нарисува на нея? Какво нарисува на визитката? Слънце и вътре девятка. Слънце с девятка? Слънце с девятка. И сега, с страхотните си умения, ще познаме, че последната картинка е на заедно. Не знаме мислите. Точно за това всъщност една от визитките е махнем, защото нямаме нужда от нея в момента. Сега ще се опитам наистина да прочита неговото съзнание. Да видим какво се нарисува. Надявам се да не е нещо перверено, защото ще трябва да го нарисувам пред цялата аудитория. Добре. Сега. Опитай се да си представиш, че това, което си нарисува, всъщност как го носи, така или така, има значение, как го нарисува? Хоризонтално, мисля, че да. Добре, опитай се да си представиш. Опитай ми отново. Мисля, че това е нещо. Нарисува много красиво, но вярвам, че и той не го е нарисува много красиво. Ще ни кажеш какво нарисува? Станато, че аз нарисувах слънце, само че аз нарисувах усмивка в слънцето. Близко ли са? Да, много близко. Слънце, дами и господа! Благодаря ви за